Любовта в теб е скрита и няма да заблуждаваш. Ти заслужаваш някой, който искрено да обожаваш. Що ме на твоя прегръдка ме кара да отлитам. Какво ли би сторил една целувка, се питам. Имам разни фантазии, но сега ще ги запазя в тайна. Ай на бащи, връзката ти с мене ще бъде трайна. Външният ти вид е перфектен, обичам твоя мектен. Или си с мен, или леген, вече съм директен. Не съм плейбой, никога няма да стана. Ще трябва да бъдеш още няколко табака, за да разбереш, че тук истинско момче те чака. И никога не забравяй, че си истинска щастливка, щом природата е дарила с ангелска усмивка.